Ниска. А в високата зона ще направим опит тази година, защото знаете, че още нямаме одобрен бюджет. Ще направим опит тази година в новия бюджет, да може Министерството на регионалното развитие да отпусне средства за другата зона, включително за установяване на улица. Така че ще направим опит всичко това се случи в рамките на тази година. Разбира се обаче, веднага ще стартираме довеждащия водопровод, защото ако това не направим, нищо друго няма смисъл да правим. Почваме довеждащия водопровод и почваме веднага ниската и средната зона, да започваме да инвестираме. Ето това е ВК холдинга, да, така че това ВК холдинга, така че започваме да работим в тази посока. Да надо се случат нещата. Аз мисля, че след няколко разговори, които сме имали всичките, да, ние да с вас сме водили това разговор. Да ви кажа, най-важното е защото има проект. Аз винаги казвам, ако няма проекти, можем само да обещаваме. Когато има проекти, можем и да свършим. Нещо е всичко свършим. Добре, проектите са готови, доколкото ни запознаха от общината, и ВК са готови, да, и с причислателното съоръжение. Да. Въпросът е да почнем да се прави нещо. И да го свършим. Незабавно. Браво! Това е най-добрата новина за жителите на община Родопи в последните 3 години. Най-добрата новина за жителите на Брестовица. И на Брестовица. Тоест на Брестовица, разбира се. Защото проблема е основно в Брестовица. И той не е малък проблем. Той е доста сериозен. И аз ще си позволя да кажа, че още при първия мандат като областен управител бях определил проблема с Брестовица като най-големия, най-тежкия проблем в цяла Пловдив. Точно така. Така че държавата трябва да помогне този проблем тази година да бъде решен. Затова така ще направим. Дай Боже! И тук все пак трябва да похвалим и ВК Пловдив, които намериха трите водоизточника. Те са вече. Да, между другото, без наличните водоизточници и без проекта ще не може. Доста неща са. Да. Имайте предвид, че това, което ще направим в момента, е най-вероятно ще финализираме това, което до сега е имал единствено един голям труд, който свърши до тук. Да, ние ще го финализираме с волята, с решението да инвестираме, но без тези документи нищо няма ще случи. И така че, който е свършил нещата до тук, наистина ги е свършил както трябва. Може би е кмета, не знам. Благодаря, благодаря се. Казвам кой, не знам кой ги е свършил. Защото аз винаги, когато искат някой пари от министерството, винаги казвам, имате ли проект. Нищо не става, да. Всичките, които са работили за каузата, са се постарали да не да се случат нещата. Да, най-вероятно и това, и че... това, което го казвате, че ако в рамките на година, година и половина се реализира това нещо... Е, не, министър не е казал, че година... Така каза министър. Периода на реализация може да и по-малко. Казвам, че започваме веднага. Да, започваме веднага. Аз много добре чух. Осигуряването на средствата сега. За осигуряването на средствата. Значи, сигурно ще има някаква процедура, ще изберете. Разбира се, нали трябва да има търг, трябва да е законно, обществена поръчка, ние няма да правим други работи. Въпросът е, че след като има средства, след като има проект и решение за строеж, могат без никакъв проблем да започнат. Може да започнат да се...